Йорстри. Чакай малко. Здравейте. Всичко добре. Добър ден на всички присъстващи. Добре дошли в двореца Балчик. Това прекрасно място, създадено от румънската кралица Мария. Днеска сме тук да изпълним един неин завет. Поначало двореца е завещан в едно трудно време, 1934 година, когато тя в една от алеите на двореца е поставила 19 воденични колела. На един постамент е поставила 20-то воденично колело, което е казала: когато настъпи 21 век, поставете 20-то воденично колело в редичката, което е тук, и сложете 21-то да чака своя ред. Johannes. Ja? Да. Where do I put it? Here? Here. По ръба, не? Perfect. He is more used to it than me. Не казвам, Чудесно. Давайте да ви го. Тук ли е фона или къде предпочитате? Да миете да нещо по мост. Тук да погледнете морето и тук. По мостчето така? Добре. Чудесни дървета и петалки. Чудесно. bueno. Ей, чудесно. Това може да ми стане за перука, видиш. Трябва да се срещи. Благодаря ви. Хайде. Ако такива са отпадналите сцени, какъв ли е филма? Момчето, което беше цар. Една единствена прожекция на голям екран на 15 юни, зала 1 на НДК. Билети на касите на НДК и в мрежата на ивенти.